Здравейте на всички! 5 без 20 е момента, неделя. И поне при нас този ураганен вятър приключи преди около 3-4 часа окончателно. Много се надявам да няма много поражения при вас. Особено тук в Североизточна България беше нещо, което аз не съм виждал до този момент. Много снимки получих, видеа и обаждания от хора, с които се познаваме и някои са загубили над 10 оранжерии, други са разминали с по една. Но общо взето нещата са тежки и бързам да направя това видео, защото най-вероятно няма да е последното такова нещо, което се случва, може да е по-слабичко, но такива спонтанни ветрове за по-дълго време тепърва ще започва да има и е хубаво човек да се запаси, да направи всичко възможно, за да запази това, което е построил. Ние се разминахме тук без нито една дръскотина върху нашите оранжерии и то благодарение на нещо, което първо самата конструкция, сега ще обясня набързо, обяснявали се много пъти какво трябва да се случи, но направихме нещо, което е много важно за конструкцията с манивели. И това е да захванем манивелите сега ще обърна камерата. Ето, как са оранжериите. Ето по този начин, вътре през самата ферма, за да може тази оранжерия да не може да я вдигне, защото когато дойде вятър, напъне това платно насам и вдигне манивелата, тук се отваря този такъв прозорец и започва вътре, нищо, че има такова ограничително желязо, нищо, че навсякъде има маркучи, започва да надува вътре въздуха. По този начин сме го направили на една такава дължина от 42 метра има 6-7 такива превързвания и ние тук сме община Ветрино. Загубили сме 5 оранжерии за 2 години без да е имало такива ураганни ветрове. Защо? Защото не сме правили това, което ви показваме сега. Вчера успяхме в последния момент да го направим. Благодарение на Профицинк за препоръката. Невероятни хора от Русе, професионалисти. Това са хората, от които купуваме оранжерите. Ние си ги вдигаме, но много неща са ни научили. И този профил, който задържа манивелата, който разцепва реално прокрива от манивелата, винаги трябва да бъде хванат с самонарезни рапитки вътре, защото на последното клипче, което видях, тези профили се вееха заедно с тази, всичко се беше разпердушинило и тези профили се вееха заедно с полиетилена. Защо? Когато откъсне, когато извади от вятъра тази манивела, защото тя може да се изнижа от тук през това и извади тези профили, тя започва директно да разцепва покрива. А когато тези профили са хванати с самонарезни, те държат и реално тази част е много защитена. Защото трябва вече да хвъркне телта от този профил, който държи полиетилена, за да може да разцепи оранжерията. Ето, ние сме хванали тази тел зигзагообразна допълнително с самонарезни рапитки тук и в средата има на някой, за да може да си гарантираме, че този профил с тази тел ще остане тук, върху този профил, защото иначе ако изхвърчи телта и спре да затиска найлона, от тук надува вятъра и почва целият покрив да надува и тогава вече става страшно. Затова връзвате манивелите по този начин. Тук, ако сте с манивели и отваряеми страници, задължително този профил трябва да е прихванат. Това е просто, дори фирмите би трябвало да го правят. Профицинк виждам, че го правят, но за други, това, което видях, съжалявам, но не ми хареса. И от тук идват огромните проблеми. Този профил и захващането на манивелата, ако не е направено по този начин с тел долу, свински опашки без значение, тогава стават големи бели. Надявам се този клип да ви е бил полезен. Направете го възможно най-бързо. Няма да отваряте скоро оранжерии, така че или следете прогнозата за време.